Идеята на организаторите е да провокират вниманието на бъдещите шофьори. Колко от вас шофират? Мога да шофирам. Добре. Горе да. Колко от вас шофират легално? Мисля, че няма такова. Мисля, че за всяко едно дете е интересно, така като гледам се забавляват и мисля, че ще научат нещо. И вярвам, че ще достигне до тях и вярвам, че дори на 50 от тези деца да повлияем, за мен това означава 50 деца утре на пътя, които са малко по-сигурни. Разумният си ти. Това е една кампания, която с удоволствие подкрепяме, защото освен, че искаме да покажем на всичките подрастващи, всичките, в смисъл, децата на България, как трябва да се държим на пътя, това ни дава възможност ние още веднъж да се замислим в ежедневието си как управляваме автомобилите си и колко отговорни трябва да бъдем. След урока по пътна безопасност, вниманието на бъдещите шофьори приковаха демонстрациите по безопасно шофиране на най-умелите в автомобилния спорт. Автополигона в Габрово за малко стана и картинг писта, а учениците имаха възможност в симулатори да усетят удоволствието от шофирането. Докато се обучаваха и състезаваха, учениците разсъждаваха и върху това какво е разумното поведение на пътя. Как си представяш ти по-отговорното поведение на пътя? Какво трябва да прави един шофьор на пътя? Да се поставя на мястото на пешеходеца, на колездача и на всички други, да се съобразява с тях, да не мисля, че той е единствен на пътя, да спазва правилата и тогава може би ще се намали смъртността на пътищата и всякакви такива ПТП-та. Научиха ни на неща, които не може да ни научат обикновените инструктори, като за това за дрифта, например, че е висша форма на управление на автомобила, за да можеш да знаеш как при някоя сложна ситуация да се оправиш. За тебе кое беше най-интересно? Може би въпросът за безопасността, защото отстрани изглежда много лесно как се управлява автомобил, но всъщност те ни разказаха как. Има най-различни ситуации, с които те едвам се оправят, а ние все пак. Тоест критичните ситуации, в които човек трябва да е много умел и да се намеси на време. Ами да, точно е. Това. За дрифтовете, които те правят, че това е висша форма на контрол върху автомобила, че не е толкова лесно, колкото изглежда. Кампанията, която започна от Габрово, ще продължи във всички областни градове на страната. Браво!